Здравейте хора и добре дошли в поредния епизод на вашите декове. За днеска ви помолих да дадете дек с Lumberjack, а за следващия път дайте дек с... Квото си решите, с към дек силен между 10-та и 11-та арена, защото бях дигнал на 3180 по едно време, играя си с балон дека ми, който ето този, но сега ще пробваме този дек. Общо тактиката е пускаме голем и зад него пускаме Lumberjack и си пазим запа и лога заминени по земя и бейби дракона за тях, бе нещо такова. Дефенса с тая карта и тая карта главно. Мега Миньон и Скелетони. Помпа когато намеря време. Нека да видим дали ще ми върви с този дек. Колко победи ще направим от 5 игри. Не са ми много развити картите някои, но например това е само 7 ниво, което е доста ниско мисля. Добре, изчаквам на чак на 10-то, защото да не ми пусне някаква голяма атака и да не мога да дефенда веднага. Така че събирам. Добър каунтър от негова страна. Пускам едно бейби драконче така отзад. Защото нямаш какво направя. Бързо, скелетони. Шоутайм! Мост чуждия скелетони. Е, два пъти ще му удари пак. Я да пробваме така, дали ще стане нещо. Много отразващо, когато пусне нещо е така и моите по въздух са за таковат. За баламоса да ходят по него. Много е противна работата по този начин. Окей. Директно пускам един джайант. Голем! Значи, човек да ми обазикне малко. Даже им пиши имената хора, ей! И... Рип! Супер! Тичам с късмета. Да, би по този дете на повече живота. Супер, брат. Е, затова това уважавам. Да, този не мога да го настигне сам. Много яко. Чудесно. Прекрасно. Супер! Невероятно. Фантастично. Величествено. Най-яката игра на света. Нищо не направих първата игра. Рейдж мукле или какво си? Рейдж мецут мекоти. Виж как ги пуска да не мога да стрелям бе човек. Кой е това нещо? Кой е това нещо? Айде голем. Зад него Lumberjack. Айде в атака всичко какво имаме. Айде още голем. Един Lumberjack още. Всичко, което имам в атака е моето момчета. Ти какво правиш тука, бе? Ти шегуваш ли са там да отидеш, бе? Аре, умирай. Е така са печели игра, е така са печели. Е така, видяхте ли? Видяхте ли какво са прави? Всичко или нищо? Какво е това нещо? Браво, бе. Доволен съм. Първа игра, първа победа. От нищото я откраднах. Значи разбрахме, че сме мега силни в продълженията. В продълженията сме мега силни. Когато е двоен еликсира, сме мега силни. Така. Скелечната! Бързо тичай! Колко бързо ги убиват? Не е проблем. Събирам за... Това беше много голяма грешка от мен. Тъпата помпа ще ми разкаже играта. Хей, как ма фана яд. Направи ми 1000 демича и така. Так и малки крилце имат. Ползвай си картите, няма проблем аз. Това няма да стигне до мене, брат. Знаеш.
Така. Същата атака правим. Само че от дясното... А, какво демидж правиш, бе, мой? Ама, то се много глупа, защото... Защото аз фактически сега... Това ще го запна. Бързо, бързо, бързо. А така, а така. Хубава работа. Харесва ми така. Така е супер просто. Може ли лъмби? Айде лъмби! Тичай! Не надясно е! Плялата пусна го е! То е лъмбито. Туха лека е по някакъв лъмби. Тук аз бая ще та направих. Аз ще атакувам от дясно само. Ще атакувам от дясно само, защото... Да не стане гаф. Добре, това ще го щупиш, то е ясно. Аз трябва да щупя той, защото иначе... Зап! Бързо, бързо, бързо! А, така, моето момче! Бързо в атака всичко, което имаме! Айде, бързо! Още на лъмби! В атака казах. Зап след зап. Какво правиш, бе, брат? Къде тичаш, бе? Къде тича този човек, бе? Хич го няма. Айде, 1200. Втора игра, втора победа. Feels good, very good. За сега добре е лъмбито. За сега добре. Лело. А, знаете ли какво имам да отварям? Но да отварям такъв съндъга. Уу, чайте, два съндъга. Първо, краун честа. Така, голд, джемове, ро джанти, хил. Легендари? Ето, тук ще ме да е легендари. 3, 2, 1. Голд. Арчери. Мини ПК. Миньонка, спир гоблинка, бомберче, хилче и скелета на армия. Слабо. Добре. Продължаваме. Две победи за сега. Много добре. Играем срещу Анджело Джуниор. Що ма караш да съм така вече? Така, профилактично малко да му сложим демидж на глава. Какво правим сега? То тъй като стане, се теста. Много лоша работа. Зап! Не! Не! Ооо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 о. Заминава се това нещо. Ама какво да направим пак? Така сега, ако успея... Не, защо бягаш сега на грешните страни, бе, човек? Много странен е. Искам да ми го щупиш. Не, няма да го щупя. 600. Абе, равностойни сме, аз тази ще щупя на номера, че той има Giant. Голем! Стига с този Giant. Знам, че е голем. Кожен път го нарека Giant, че ме е за първи път. В смисъл, аз знам, че казва
Giant. Never mind. Няма да говорим. Няма да говорим повече, хора. Просто... Какво да ви кажа? Тежка е дедуска. Зам. Трябва да, да пусна там, защото е много лошо. Бързо, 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 бързо. Аре, брат, нищо не направихме пага, човече. Запни го той е. Се тия торналата, до сега нямаш торналата, е. Няма да мога да... Вижте сега колко денеж, запа ми не е достатъчно голямо ниво. 64, yes, е. Дори няма да ударя кулата, е. Много яко, е. Трябва да се развия запа. Трябва да се развия запа, дай бъде една загба. Трябва да се развия запа, със сигурност. Запа ми е 2-то ниво. Ще развием запа да стане 10-11, защото иначе... Тук ще я направя равен, ама. Не ми стигаха 7 демич. Не равен ми, поне ще я имам шанс да направя нещо. Ей така. Агресивно! Агресивно влизаме. Да видим, те зап ще го прави ли? Прави ги запа. Той е звездно количество демич направя. Колкото толкова. Няма 200. Охо, тук как ще ги сплашна хубаво. Ау, точно го видях изобщо. Е, направихме известно щета, що? Обаче сега нямам как да контролирам изобщо. Което е доста кофти. Ще трябва... А, супер, добре. Дама е точно бутни. Ще му бутни някакво да направя по въпроса изобщо. Ще трябва да се бърам за... Giant! Вече го наричам Giant, голема и голема Giant ще наричам. Защото така ма кефи хора. Какво е този? Атака! Всичко е наред хора, аз се представя. Малко ли много? Това се замина. Ще стане равностойна играта, ама колко равностойна не се знае. Защото от тази страна няма как да го спра сега пак. Бле, какво става? Добре, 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 добре сме. Ще ми трябва... Giant, но... Аз не Giant ще го наричам, сериозно. Всичките карти са Giant. И тук ще пъсим още Giant. Ето е така. И тук още Giant. И тук Giant. Летящ Giant, този път беше. Така. Тук вървящ Giant. Тук пускам един търкалящ се Giant. И три малки Giant-а. Така. И тук пускам един бягащ Giant. И един запващ Giant. И един летящ Giant. И... Победа! Три победи, една загуба. Ще направим още една последна. Ще направим още една последна, за да гарантираме, че този дек работи на сета арена. За сега три победи, една загуба. Най-лошото, което може да се случи, да е 3 победи и 2 загуби, което пак е бонус. Може да стане 4 победи на една загуба. Представете ли си?
Така, имаме бърз джайант, имаме запваш джайант, имаме три малки джайанта, имаме летящ джайант. Какво правим? Пускаме летящия джайант. Пускаме трите малки джайанта, които вървят. И веднага за тях пускаме бягащия джайант. Пазим търкалящия се джайант, пускаме и търкалящия се джайант. Той смачка другите малки джайантчета. Той спусна рейджваш джайант. И ми разцепи играта, обидах един път, още път. Сега, имаме проблем в Хюстън, защото не знам с този как да се справя. No idea. Най-вероятно с Мега Миньон и с Драконче. Уоу, айми сега. Хюстън! Тази я загубих. Че съм едва 6 прохова. Не съм я загубил. Искам отзади по отос. Мускетара. Мускетара! Yes! Окей. Okay. Събереме за добра така. Един, два, три. Окей. Okay. А то си изхъпи скелетчетата. Скелетчетата. Не, не, не. Трети малки джайнта бях. Това не са скелетчета. Знаете ли ко? Ще рискувам. Една помпичка. Той е пусна също помпа. Това е докато събера за голема, че се съмне. Пускаме го! 7 секунди! Има фаербол, знам, така че до последно ще се пазя нещата. Да са раздалечени едно от друго. О, а така ги спитвай, мой човек. Така искам да ги спитваш. Така ми харесва да ги спитваш, мой. О, то запиш много може да пусна. Но тук пада това, така че... I don't even care. Това така. Бързо. Път мой имат хроме, то спак, какво правиш? Какво правиш? 4 победи, една загуба, дедунката. Дедунката няма равен. Дедунката просто тук. Няма се хвалим. Дедунката е много слаб. Дедунката е много слаб. Дедунката е много слаб. Мерси за дека, брато. Мерси. Мерси, брато. Мерси на Clash Gamers BG за дека. Надявам се да ви харесва епизода 4 при една загуба 100 дек. Мисля, че продължава да играе с него 3172 купи станахме. Аз бях Люди, ако искате вие да пробвате този дек, пробвайте го. А за следващия епизод не знам, пробвайте ми някакъв дек, който да е силен за моята арена просто. Каквото не съм играл с някакви карти. Аз бях Люди, чао, чао, до нови срещи. Харесайте, за да ви се падне легендари.